Снимам те на видео. Здравейте, деца! Какви обички има, Люба? Коледни! И Кюстендил е коледно! Корехи са рука. Сега ще снимам как се въртим, а? Да. Тръгваме! Виж колко много ви се качваме на високо! Виж, Люба! Пак и сме страшно. Виж колко сме високо! Да, пак и сме страшно. Люба, какво става тук? Застанахме и се люляме. Още ли се качват? Да. Още ги качват всичкото. А ние си висим. Искаме и тук. Внимавай да не паднеш. Става мирна. О, май гад. Харесва ли ти? Да, много. За първ път се качваме на такова нещо. Да. Гледаме се снимат от високо. Много яко. Да, това е. Я чакай да снимаме тук. Ако страшно, Няма да... Сега ще ни завърти наобратно и ще се въртиме 5 минути. Нали? И се клачиме тук. Не знам дали ще е видеото 5 минути, обаче ние ще си се hanging out, да те викат. Ще си висим. Ще си се люляме. И Шарка е тук. Шарка? О, не! Ужасно! Слязахме. А може ще се върти. Няма да упада и спира. Спира ни. Спира ни. Значи и други. Да, Дечица ще се качват още. леко настро. Тук може някой пада. Няма да пада. Никой няма да пада. Кой ще пада тук, бебето? Няма да пада никой. Ето, само Шарка може да пада. Няма да падне и Шарка. Да, няма никой да пада. Сега ли се пачва? Сега се въртиме наобратно. Да. А сега се завъртяхме наобратно, Любе. Да. Иначе няма да се въртиш. Не сме в Виена. Не сме във Виена. Като Крис, като дете беше във Виена. Не сме. Ние сме в Кюстендил, Виена. Да. Нали? Да, 2 часа може да върти. Вчера, като с моята баба видяхме това колело, направо 2 часа се въртя. Така ли? Да. Толкова много хора искат да се качат на това колело, че трябва 2 часа да чакаш, за да се качиш. Така ли? Да. И сега ли става? Много е хубаво. Да. Харесва ли ти? Да. Да се возиш на колело? Страх ли те? Не. Още съм била и 5 минути. Не. Сега начувам. А виж там карат кънки. О, да. Има доста къде карат кънки. Да. Добре, кажи чао на децата. Беше много хубаво. Чао. О, забравих. И лайк и камбанката. Чао всички. Целувка.